Redmi Watch 4 е уникално явление в света на смарт часовниците, предлагайки премиум функционалности на ниска цена. Устройството има висококачествена кришка, която можете да смените, и разполага с дълъг живот на батерията. Сензорите за следене на здравето и проследяване на съня генерират подробни графики и съвети за подобрение на текущото ви състояние. Вграденият GPS е бърз и точен, което е добра новина за редовно спортуващите. Ако нещо се откроява, това е дисплеят на часовника. Със своите внушителни близо 2 инча, той предлага пъстри цветове, кристална картина и възможност за промяна на яркостта и опреснителната честота. Освен всичко, можете да получавате и отваряте известия и да отговаряте на обаждания с Bluetooth. Въпреки липсата на NFC и някои сензори като барометъра, плюсовете на Redmi Watch 4 определено надминават минусите. Искате да научите повече? Вижте пълното ревю в YouTube канала ми.